Хей, здравейте, приятели! Пешо китарата е в играта. Здравейте! Отново пускам новия подкаст «Мелодията на деня». Днес обаче съм решил да ви покажа нещо по-различно. Нещо, което много хора ме питат откъде съм чул, откъде съм научил. Истината е, че това го научих от Нью-Йорк. За първи път чух стилът бугало в Нью-Йорк и там всъщност го харесах. В Харлем афроамериканците свират този стил много и се забавляват на него, така че това е нещо много характерно за музиката от Нью-Йорк, за музиката от Харлем, Нью-Йорк особено. И така, стилът бугало се базира на ритмен блуз и основно на блуз формата 12 тактовата. Това е най-разпространената форма на бугало песните, а именно 12 тактов блуз в някаква тоналност. Мелодиите са горе-долу прости, репетитивни и много, много запомнящи се. Но преди да ти разкажа по-подробно как се случат нещата, нека да ти посвиря и да чуеш ритъмът на този блуз. Чувал си го покрай моята банда Harlem Jazz или някои от моите видеа, които съм публикувал. Дай лайк, дай лов и напиши в коментарите виждали се, чували се добре, за да знам дали всичко е наред с този стрим. И така, ето как звучи бугало в до. 1, 2, 3, 4. Това бяха 12 такта на бугало в до. И така, нека по-подробно да видим какво се случва, тъй като това наистина е много по-различно от музиката, която в България слушаме и сме чували. Така че ето за какво става дума. Първо, акордите не са минорни, не са мажорни, а са доминантови. И то не са доминант 7, а доминант 9. За тези от вас, които тези думи са супер сложни и плашещи, напомням, че имам много подробен учебник «Музикална теория на разбираем език» и там се започва от А, Б, В на музикалната теория и се стига точно до тези сложни джаз акорди. Вече нямам време да преподавам тези неща, има ги написани в много хубава книга на български език. И така, до девятка, 4 такта. Фа девятка, фа 7-9, 2 такта. Отново 2 такта до 7-9 и после 1 такт сол 7-9, 1 такт фа 7-9 и 2 такта до 7-9 или до 9, както искаш го наречи. И така, много лесно е, тъй като това е просто блуз формата в до на 12 тактов блуз, така че поне това е лесно. Ритъмът е малко по-различен, много често ние свирим за бугавото разделени баса и тънките струни и акорда. Ето как звучи това само с един акорд до 7-9. Отново дай лайк, дай лов и напиши в коментарите чували се добре, за да знам. И така, ето как стават нещата само с един акорд до 7-9. Това е ритъмът с един акорд. Разбира се, ако свириш в банда, където има басист или контрабасист или пианиста свири в лявата ръка баслиния, няма нужда да свириш основния тон до на пета струна, тогава свириш само ритъма на тънките струни. Но това звучи много лесно, в общия случай обаче при бугалото имаме едно движение с половин тон нагоре. Или едно правче на китарата, казано по-лесно. Какво означава това? Разделям такта на половинка и първите две времена свиря до 7-9, вторите две времена свиря ре бемол 7-9. Ритъмът е същия, показах ти го вече, след като приключи този лайвстрим, можеш да върнеш назад и да го видиш отново. Ето как звучи бугалото с този ход с половин тон нагоре. 3 и... Много често при бугало стила имаме такъв
ход, движение на половин тон нагоре. При акорда Фа 7-9 ще направим същото нещо. Фа и после Сол бемол. И се връщаме на До. Ре бемол. Ре бемол. Само за Сол. И Фа. Може да си ги свирим просто, без да отиваме половин тон нагоре. И така. Всъщност сега виждам кой е абсолютно най-простият ритъм, с който може да свирим бугало, а именно този, с който свиря на сол и на фа. Просто. Пумча, пумча. Значи имам първото надолу е баса, пропускам нагоре. Второто надолу, второ силно време е акорда, пропускам нагоре. Трето силно време надолу отново е баса, основният тон, само че тук избързвам с акорда и той идва на трето слабо време. Ето го. Добре, и ето отново цялата форма на 12-тактово бугало в до. Дай лайк, дай лов и напиши в коментарите полезни ли сте тези кратки лайвстрим видеоуроци, които правя специално за моите фенове, само в страничката ми във Facebook. Някои от тях ги качвам и в канала в YouTube, разбира се. И така, 12-тактов бугало блуз в до. 3-4. Това беше 12-тактово бугало в до. Между другото, към това видео има линк. Запиши се за безплатния вебинар другия четвъртък, 8 септември, ще споделя много ценна информация, която научих от моят учител Пол Боленбек в Queens College в Нью Йорк и от някои от другите ми учители в Бруклинската консерватория и Queens College. А именно, кои са 7-те най-важни неща, които всеки ден трябва да упражняваме, когато се занимаваме с китара и с музика. И как да организираме времето и приоритетите си по-добре. Особено важно за хората, които имат малко време. Хората, които нямат достатъчно време да се упражняват всеки ден, за тях това ще бъде супер важно и супер полезно, тъй като ще им даде идея кои са най-ключовите неща, които задължително трябва всеки ден да упражняваме. И така, това беше просто странична метка. Какво се случва, когато искаме да импровизираме върху това бугало в до 12-тактов блуз? Ами ще използваме няколко различни гами. Винаги можем да отидем в посока джаз и да използваме алтерирани, умалени, скали и така нататък. Имам видеоуроци дори по тази тема. Но в случая нека да започнем с най-основното, това, което най-често използвам, когато свира върху такъв стил музика. Това са две основни оръжия. До блуз-скалата, комбинираната блуз-скала, включваща тонове от минорната пентатоника и блуз-скалата, блуз-тонове. Както и до мажорна пентатоника, за да извлека това мажорно-доминантово, по-скоро, звучене. И така, искам да слушаш внимателно, сега ще си свира акорди и ритъм и ще взема сол върху бугало в до и искам да се опиташ да чуеш как подчертавам акордите, подчертавайки тяхната голяма терца. Тоест, тук нарочно ще акцентирам върху доминантовото звучене понякога. И така, нека да видим дали ще се получи. Раз, да.
окей. Направих импровизация с мелодии, използвах доминантовото звучение, мажорното доминантово звучение, както и блуз-скалата основно. Тук там на преходите използвах умалени и алтерирани мелодии, а накрая преминах към импровизация с октави по два тона едновременно и импровизация с акорди. Това беше изцяло в стила на Уес Монгомери, един от любимите ми музиканти, от когото споделям фрази, между другото, напоследък доста често с вас в мелодията на деня, този подкаст. И така, дай лайк, дай лов, напиши дали ти е полезно това видео и ще се радвам да ми дадеш идеи за хубави мелодии в стила на различни музиканти, които аз да открадна и да ти покажа как се свират. Тоест, целта е да сме си наистина взаимно полезни. И така, поздрави от мен, Пешо Китарата!